Какво липсва тук? Разбира се, покривът. Обаче, какъв трябва да е покривът? Като строителен предприемач или архитект, човек е изправен пред множество възможности за избор как да направи къщата възможно най-привлекателна за окото. Решението за нашата примерна къща е взето. Какви предимства има всъщност изборът на скатен покрив? Валежите през пролета могат да се отекат бързо благодарение на наклона. Така скатният покрив предпазва от неприятни и скъпи ремонти вследствие на течове. Благодарение на вентилацията на пространството между керамидите и дъждчената обшивка, обитателите на къщата могат да се насладят както през лятото, така и през зимата на оптимален микроклимат, като натрупаната влага просто се отвежда навън. Като естествен строителен материал, керамичните керамиди спомагат за допълнителното регулиране на температурата и са особено устойчиви и здрави. По този начин дори градушката по време на летните бури няма да навреди на покрива. Дори една силна есенна буря не може да го размести, защото керамидите на скатния покрив са достатъчно добре фиксирани, за да не бъдат повдигнати. Годината все още не е свършила. Ако зимата ни се радва с много сняг, ние разчитаме на стабилен покрив. Цялостни системни решения за задържане на снега предотвратяват свличането му, а съобразеният наклон на покрива се грижи за равномерното разпределение на тежестта на снега. И най-хубавото – ограждащата конструкция на нашата къща е с до 3% по-малко от тези на къща с плосък покрив при същата жилищна площ. Това спомага за икономия на разходите за отопление, тъй като контактната повърхност със студения въздух навън е по-малка. Но това не е всичко. Разходите за целия експлоатационен период, изчислен на 50 години, също са ниски. Преди всичко, благодарение липсата на нужда от поддръжка и дългия живот на отделните елементи. Керамидите се самопочистват от дъжда и при необходимост могат да се подменят бързо. Срокът им на експлоатация е над 100 години. Ако обитателите на нашата къща се нуждаят от повече място, имат възможността да преустроят таванското помещение в жилищно. Трябва им само подходяща топлоизолация и вътрешна обшивка и готово. Сега е необходима само отправна точка за планирането и изпълнението на вашия покрив. И такава има. Тондах. Системният подход и богатото портфолио на Тондах предлагат всичко необходимо за скатния покрив. Нищо чудно, че решението се взима толкова лесно.